Здравейте, добър вечер на всички. Добър вечер на всички от мен. Чакваме вашите въпроси. Тук като чакаме да се посъберат вашите въпроси, за да не стоим в такава ефирна тишина, да започнем с една интересна тема от тази седмица. По-скоро тема, която започна още през уикенда, в събота, когато от Goldman Sachs обявиха, че ще започват да изпълняват сетълменти и клиринг услуги върху ETP, така наречените електронни трейдинг продукт, свързан с криптовалути за свои клиенти в Европа. Нещо, което и от Банк в Америка потвърдиха преди седмица, ако не се лъжа, което беше много голям евент сред социалните медии. И това число имаше и много силен резултат върху котирането на биткоин в качеството на най-голяма криптовалута. Знаете, темата за институционалния адопшън е много-много обсъждана и изключително важна за просъществуването на криптовалутите като цяло. А и не само за тях, за самата блокчейн система, както и за Ethereum, за всички криптовалути, това е изключително голямо значение. Виждаме много добре и движенията, които се случиха на пазара в тези дни. Вижте в седмицата от 21-ви, като 21-я ден сряда, миналата седмица, от тогава насам, значи някъде около тази дата сега ще ви покажа. Ако не се лъжа, горе-долу в този рейндж, при този поглъщащ бар за price action след секунда, излезе новината за Банк в Америка, че започва да разширяват своя бизнес и да предлагат електронен трейдинг продукт, свързани с криптовалути, като деривативи в Европа, а и в Щатите. И виждаме price action сигнала, силното повишаване, след което през уикенда в зона около, да кажем, около 32-33 долара за коин. Goldman Sachs потвърдиха същото, което се отрази в силното покачване. Днес, разбира се, имаме и лека корекция, която всъщност вече обърнала и в положителна насока. Като ако имаме такова затваряне на пар със силен спайк надолу, след което обаче купуващите да успеят да избутат цената нагоре, ще бъде доста положително за криптовалутите. Малко за техниката, виждаме този средносрочен, мога да го нарека рейндж, който се образува при биткоин. Нали, в случая обсъждам биткоин, а не всички криптовалути като цяло, защото той биткоин си е бенчмарка, както 10 годишните облигации са бенчмарк за доходността на всички облигации в Америка. Както S&P за широкия пазар, така и биткоин се използва като бенчмарк за движенията на криптопазара като цяло. Много силни нива на хоризонтален сапорт, около кръглите 30 000, зона, която продавачите не успяха да преодолят за тяхно съжаление, купувачите просто няма шанс да им я дадат. Ако пуснем от най-ниската точка, виждаме, че тук имаме 61,8. Много трейдери казват, че под 50 е Фибоначи, вече сме в отрицателен тренд, но по учебник си пише, че 61,8 е така наречената последна надежда за купувачите. В случая, която и издържа, Triangle Formation, пробив на Diagonal Resistance, след образуване на този поглъщащ бар, дори нямаше и корекция на движението, което е доста силен сигнал, след което последва и това покачване. Като за момента от дъното цената се покачва с 11 000 долара, доколкото виждам, приблизително от дори малко под 30, така, които са доста сериозни проценти. Въпросът е как ще завърши тази седмица. Наблюдаваме силните движения и при борсовите индекси, което говори за някаква праволинейност в отношенията и в корелацията между двата много-много различни типа активи.
така че това е положително. Ако напред, сега да започнем предлагам с вашите въпроси, ако за напред има някой друг допълнителен въпрос за криптовалутите, нещо, което съм пропуснал или нещо различно с това, което казах в момента, ще се радвам да ви отговоря. Но сега вече да започнем с вашите въпроси. Нека да започнем с въпросите на господин Иванов. А какво е мнението ви за Бабай, за Байду? В момента имам позиция от $218 респективно 195. Нека да започнем първо с Баба. Виждаме, че е нисходящия темп при нали, Баба продължава с пробива на основната хоризонтална подкрепа, която беше формирана тук и то с гап и нисходящо движение. В момента инерцията още продължава надолу. За сега няма тенденции за край на понижението. Виждаме и, че обема, особено тук при спада, е доста над средния и показва, че доста хора са излезнали от дългите си позиции и има увеличаване на шорт експозицията при Alibaba. Като цяло следващите по-силни нива са около $170-171, където евентуално цената би могла да потърси подкрепа. Но за сега това вече се превърна в нисходящо движение. Виждате все по-ниски върхове, все по-ниски дъна и промерението на един шорт тренд. Що се отнася до банковите анализатори, тук виждаме, че за тях цената изглежда вече достатъчно ефтина и 93% са с buy recommendation, като смятат, че 12-месечният price target от тук може да достигне $285, което са си близо 55% покачване, едно доста сериозно покачване като потенциал според оценката на банките. Виждаме, че идва, въпреки това 12-месечния price target линията също е появила в нисходяща посока, следвайки понижението на цената, т.е. въпреки, че имаме висока прогноза за висока цена, тя също продължава да пада всеки път, все по-надолу и по-надолу, което допълнително показва, че като цяло тук, въпреки големите очаквания, все пак са доста предпазливи банковите трейдери. Нека да видим какво се случва с CDC to recommend some vaccinated people wear masks indoors, NYT. Виждаме, че PE-то също се е понижило, вече е 29,65, като estimated PE за първото тримесечие на следващата година е дори под 20, което за компания на технологичния сектор всъщност е доста ниско. Така че ще проследим да видим какво ще бъде развитието, но за сега няма нищо положително, поне за момента, пред цената на компанията. Иначе очакванията са за ръст на продажбите да продължат да се качват, което през 2021 да формират нов върх на печалбата на акцията, което от друга страна би следвало да привлече по-дългосрочните инвеститори, които в крайна сметка да формират може би някъде около подкрепата, около $170 някакво дъно. Но това е само хипотеза на този етап. Цената продължава да пада като круша надолу. И 2022 година, въпреки по-високите печалби и приходи, се очаква в крайна сметка EPS-а да се понижи. И това е свързано с по-високи разходи, които да са поводят дейността на Alibaba. Нека да погледнем и estimated EPS ето тук отново 60.50. Бетата спрямо S&P 0.69, което казва, че се движи доста по-ниско от пазара. Така. Нека да разгледаме и втората компания, Baidu. Там господин Иванов също има дълга позиция с цена на вход 195. Ето това е графиката на Baidu. Тук виждаме също
едно заформащо се нисходяща тенденция с тези по-ниски върхове и дори в момента промяването на по-ниско дъно също показва, че тук настроенията тук продължават да са шорт. Имаме и смъртоносно пресичане, а единствено обемите остават доста ниски, което показва, че в крайна сметка големите пари са излезнали от тази акция, манифола се е пренасочил към други компании и тук по-скоро по-дебни бих нарекал инвеститори, а в момента търгуват с Байду, докато големите пари са се преместили към други перспективни акции. За сега тук имаме следващата така по-интересна зона на подкрепа, около 149 долара. И след това, ако тя бъде преодоляна, тъй като тук е по-скоро зона, а не единично ниво, зоната продължава до 138 долара. А може би тук около тези нива ще се появят нови купувачи, но за сега все още няма такива изгледи. Отново днеска гап и продължава нисходящо движение надолу в нисходяща посока. Нека да видим какво мислят и големите банкови играчи за тази компания. 83% лонг, отново смятайки, че цената е достатъчно поевтиняла вече и са започнали да се оглеждат за покупки, като от тук очакваният 12 месечен прайс таргет е 300 и малко над 300 долара за акция, което са си почти 100% доходност, ако цената достигне до там, но отново тук виждаме също при понижение на цената се понижават и прогнозните прайс таргети, отново покрит. Показва, че всъщност компанията е в периферията, е в изявлението и в радарите на големите играчи, но по-скоро те за момента купуват с малки обеми предпазливо и все още изчакват цената да формира дъно. По-скоро, отколкото да влизат агресивно, тъй като при едни агресивни покупки щяхме да видим и изместване на цената във възходяща посока. Така че тази е втората китайска компания, която за сега по-скоро става застрашена от продължаващо понижение в цената. Иначе от финансовите показатели, очакванията за приходите, много добър ръст с много добро покачване, много добър темп на покачване след стабилен ръст на приходите, което да доведе и до нов по-висок EPS през 2022 година от 72.27 долара за акция, което изглежда много по-добре на база на финансовите показатели на Alibaba. Поне съвнение чисто фундаментално. Също така, текущият PE и той е под 20.18.91, като очакване към края на годината е 16.53. Доста ниски показатели, които показват потенциал, че може има възможност цената да се покачи в бъдеще, но за момента все още няма формирано дъно и трябва да се внимава с тези компании. Аз лично тук в момента не бих отворил дълга позиция. Ако имам дълга позиция, по-скоро бих я затворил и бих чакал да се формира дъно, за да отворя на много дълга позиция, тъй като за момента няма изглед къде може да бъде това дъно и къде да имаме край на нисходящата тенденция. Така, следващият въпрос. Да продължаваме с следващия въпрос. Господин Даниел Гогов ни пита през Фейсбук. Здравейте, може ли мнение за компанията Cure? Имам отворена позиция на 26.2. Благодаря ви, господин Гогов, за въпроса. Да, разбира се, ще разгледаме компанията, която доста нашумя също на Wall Street. Беше от фармацевтичния сектор, ако не ме лъже паметта, с биотехнология се занимаваха. Ето и е графиката. Всъщност, като гледам така, честно да ви кажа, не виждам защо е бил целият този хайп, тъй като просто тук не виждам нищо. Вие казахте, че от февруари някъде тук. Нека да маркираме всъщност вашия ход и ще го анализирам за вас. Така, 26 февруари го виждам. Да.
26 февруари, ето този бар. Доколкото виждам така. 25. 26. Да. Добре, тук е вашата позиция. В принцип, виждам каква е била вашата идея в случая. Тук има хоризонтален сапорт, на който вие сте влезли лонг. И може би сте гонили ето този пробив, който така и не се е осъществил. Всъщност, притеснителното при тази компания в случая, да ви кажа от техническа гледна точка, и първото, което аз забелязвам, е ето това. И това, и това, това са по-ниски върхове, всеки от които след това има доста голямо понижение в цената, достигане на това ниво. Към тези нива може да пуснем и хоризонтали, които сравнително ще съвпаднат. В случая обаче продаващите са били скарани на по-ниска цена. Ето това са доста силни нива на резистанс. Тези са противи тук. И в момента цената е на дъно. По принцип идеята е правилна да се купува на когато цената е долу, а не когато е горе. Реално в случая обаче, освен този поглъщащ бар, аз не виждам други основателни причини за този трейд. За самата компания, последно доколкото съм чел, те имаха някакъв иск към FDA за ново лекарство. Бяха го публикували този иск още април месец. Мисля, че беше за рак на черен дроб. Но все още не съм сигурен дали са получили това одобрение, като гледам от графиката, дори да са го получили, то не се е отразило по никакъв начин на компанията, защото тази стесняваща се консолидация продължава. Като това са основните нива, цената в момента е на доста ниско дъно, ще е ключово вече да видим какво ще направи в тази зона. Лично аз, ако имам позиция в момента, не бих, ако нямам позиция, не бих отворил такава. В тази ситуация липсва ми тренд. За вас, в случай, че вие казвате, че имате отворена позиция, ако имате поставен стоп лос, може да изчакате развитието на този трейд. Аз просто не виждам нищо впечатляващо тук, нищо, което да ми задържи погледа, камо ли да ме накара да го търгувам. Но това, което мога да направя за вас, е да ви кажа какви са моментните настроения. Пробив и ретест. Да, единствено това, което виждам тук, е, че имаме пробив и ретест на много силен сапорт, вече резистанс. Така че тази зона около 30 ще бъде ключова. Възможно е, нали, много биха се подвели, ако тук има пробив в тази зона, биха влезли веднага. Лонг обаче не се дават на сметка, че може да е само фалшив пробив за обиране на стопа, след което цената с създадения импулс да продължи в нисходяща посока. Това, което мога да направя за вас в момента, е да разгледаме на фьючерсния пазар какво се случва с тази компания. Какъв е интересът към нея. Да хванем малко по-голям обем, тъй като когато на мен ми липсва тренд, гледам по-дългосрочните нагласи. Виждаме, да, нещо доста подобно това, което казах. Голямо струпване на интерес в зоната между 29 и 26, евентуално вече при пробив на резистанса, който беше около зона 30, както казах, е възможно да имаме изместване на fair price, така наречения value migration, към зона около 32-32,50, там където имаме образуване вече на single print. Но за да се случи това, първо съпротивата, която преди малко ви показах, около 29,50. Ето, тя съвпада дори с зоната тук 29,25. 29,50 имаме другия сингъл принт на 30. Тази зона трябва да бъде преодоляна от купувачите, т.е. всички sell ордери там да бъдат изкупени и buy ордерите да, и buy позициите да бъдат повече. Т.е. буквално казано по най-простия начин всичко се свежда до математиката, кой има повече обем на пазара, продавачи или купувачи. Мога да ви покажа също така и разположението на стоп лосовете, което става чрез използване на ето този анализ, този трик. Така, това, което виждам, имаме дълги позиции с стоп около 27,30.
тук имаме пробив на probability density функция, т.е. има unusual open interest към тази зона. Ако цената падне под нея, нисходящата тренд ще продължи с пълна сила. Иначе в момента цената се намира тук, така че това е нейният fair price за момента. Поне на intraday графика, това е което мога да ви кажа. Че... Аз само мога да добавя, че преди да сте влезли в позиция, може да погледнете отчетите на компанията. Тя няма 3 месече, в което да е на плюс, което може да ви говори достатъчно за това, дали да я купите или. И да, ето ако погледнем, ето го ревенюто на компанията. Всъщност не, в момента има добри позиции. Не, не тинка. А не тинка, може да гледаме. Ами не тинка, ма миналата година е бил отрицателен, не се води за момента, че е положителен. Но пък за бъдещето очакват нов отрицателен нетинг към, което също създава проблеми. Както и да е, просто отново казвам, не виждам нищо впечатляващо в тази компания, за да отворя позиция в момента и да отговоря с една дума на господин Гого по неговия въпрос. Ако имате дълга позиция и стопа ви е добре защитен, няма какво да ви притеснява, нали? За това е позицията, за това е и стопа. Следващия въпрос е от Бадрино. Нека разгледаме Open Dell Technology. Смятате ли с постановлението на Delta Ventaville също се отрази положително на резултатите компанията през QT? Как тълкувате моментните пазари на гласи? И това е графиката на Open Dell Technologies. За момента тук картинката е подобна на тези, които изгледахме преди малко. Отново имаме формиране на нисходящо движение. За сега все още силната зона на подкрепа, която е тук в интервала на 13.39-13.90. Все още издържа, но формацията, която е от Кендали, подсказва, че може да има още един нисходящ импулс надолу. Плюс това обемите остават под средните и кендалите остават с много малки тела, което показва, че няма интерес нито за покупки, нито за продажби и по-скоро тейдерите стоят настрани и гледат какво ще се случи. А от тук нататък най-малкото трябва да видим пробив на основната нисходяща тренд линия, за да се формира някакъв възходящ импулс. Освен това, доближаваме и IPO цената, която е тук в зоната около 11 долара. И ако бъде тествана и бъде преодоляна, това ще е много негативно за цената на компанията. За момента обаче, това, което се следим, е дали ще се формира price action за нова възходяща посока при Open Dell Technologies. Поне за момента няма такива изгледи. Що се отнася до банковите анализатори, основните мнения при Open Dell Technologies за покупките, като отново тук малкото банки, които ги следят, само три големи имена виждаме, Credit Suisse, Oppenheimer и Goldman Sachs. Са, че цената е достатъчно поевтиняла и може да последва нов възходящ импулс. 33.83 е 12 месечния таргет, който се очаква на цената да достигне 127% и в момента перспективи са, че акцията е достатъчно обезценена. Ако наистина има така по-сериозно спотенциране на Делта варианта, това може би ще се оправдае. Целият този фундамент ще се покаже и върху графиката и отново ще има интерес за покупки на Open Dell Technologies от тези ниски нива, но пък от друга страна, ако вакцинирането продължи с така по-бързи темпове, тъй като нали, с сегашните опити за по-големи рестрикции, които да накарат повече хора да се вакцинират, може би да ще има ограничение на Delta варианта и няма да е този възход на технологичните компании, който беше през миналия пик на коронавируса. Така че тук по-скоро трябва да се гледа с една предпазливост. Цените са ефтини, достатъчно ефтини, за да се влезе в дълга позиция, тъй като може да се излезне бързо с сравнително близък стоп. Аз всъщност тук бих влезнал в момента по-скоро с една трета от обема ми и тъй като има опит за формиране дъно на този етап, ето тук в зоната около 13.
13.90 и вече ако има пробив в нисходяща посока, бих излезнал и долу около 11 долара, бих потърсил отново на вход за дълга позиция. От финансовите показатели на компанията виждаме очакванията за сериозен ръст. Да? Ще загубя мисълта, извинявам. Значи има въпрос от господин. Ще си продължиш. Извинявам се на клиента, който го е задал този въпрос. Ще си продължиш с това. Има въпрос за инсайдър. Дали бихме включили нещо за къси продажби? Дали имаме къси продажби? Да, имаме къси продажби. Нямаме къси на индексите и на акциите. Имаме къси позиции на почти всичко друго, без към момента акции индекси, тъй като и на децата е, за децата е видно, че те са само up. И то вече стана няколко години, така че специално при индексите и акциите към този момент, такива корекции като тази, която е в момента, такъв хубав червен бар, виждам, че има много панически въпроси, не само в нашите чатове, ами по принцип в световните форуми има много панически въпроси, какво става, изсипва се, пада, сгромолясва се, глупости. Използваме такива корекции, за добавяме към лонга. Но да се върна към въпроса, това касае само акциите и индекс. При Форекс, Комодитис и доста други инструменти имаме много къси позиции. Добре, ще го включим в петък. Това е добра идея. Радвам се на такива идеи. По принцип, тъй като да ви кажа честно, тук няколко седмица нямаме предаване Insider петък, тъй като за разлика от разни други телевизионни звезди, аз не съм телевизионен герой и не искам да бъда и няма да бъда. Аз съм си трейдер и инвеститор. И когато нямам какво да кажа, няма предаване, няма инсайдър. Нямаме предаване на всяка цена. По тази причина последните петъци няма. Дори не е заради лято, дори не е заради отпуски, аз съм си по-обсъкционен. Ами е, защото наистина няма какво да се каже, няма какво да... И затова много се радвам на такива въпроси. Как се казва господина, който го задава този въпрос? Че ми изчезна тук на екрана. Господин Филип Димитров. Да, господин Филип Димитров, благодаря за въпроса. Добре, включваме го в петъчната. И ако имате други такива идеи за включване в петъчния инсайдър, наистина страшно помагате, тъй като моите идеи се изчерпаха още за това напоследък. И така. Добре, продължи се, завърши се, защото съм сигурен, че клиента чака банковия анализ. Да. Добре, продължавам напред. Сериозен ръст на приходите се очаква през тази и през следващата година. Виждате, наклона на кривата е доста остър. Но от друга страна, ако погледнем как това ще се отрази в крайна сметка на печалбите на компанията, показва, че намалят си загубата, но там компанията ще продължи да бъде на загуба, което не е никакъв добър показател. Една компания, която не печели, няма как да очакваме и съответно инвеститорите да я купуват и тя да реализира ръст в цените. Освен ако нямаме очакване, нали, в момента на загуба, но след от утре нататък да почне да бъде на печалба, какъвто случай не е такъв тук. Виждаме, че дори и тази следваща година гравитираме под нулата и продължаваме да работим на загуба. Така че такива компании ние ги избягваме тотално и не търгуваме. И преди данъци и амортизации след 113 милиона, след това минус 185 милиона долара е загубата. Възвръщаемостта върху активите е минус 13%. Много лош показател. Така че чисто финансово тази компания не стои никак добре. И лично аз не бих търгувал с нея в момента на този етап. Виждаме, че и банковите трейдери, по-голямата от част от тях отбягват. Тези, които все пак я наблюдават, смятат, че цената е много по-евтиняла и има потенциал да се качи обратно нагоре. Така, продължаваме напред. Следващия въпрос. Имаме въпрос в YouTube от Стефан Боков, малко по-различен. Става въпрос за HOCHTF AG.
перспективите пред компанията във връзка с възстановяването на инфраструктурата в Германия след наводненията, компанията предлага и добра дивидендна доходност. По принцип, такъв тип компании са добри в краткосрочен план след дадено такова събитие, което би могло да изстрелят техните печалби нагоре. Сега ще разгледам и графиката. Реално ръста от последните няколко дни, който наблюдаваме, изцяло продиктувано именно в това. Дали е добра идея в момента, това, което се наблюдава чисто технически, е, че компанията е на основен хоризонтал, на подкрепа по отношение на основното движение. То е чопи буквално от година и два месеца някъде. Ако се търси по-бърз трейд, с идея да се изтъргува, така мога да се изразя лошото време в Германия. Това е добро начинание, но трябва да бъде с много близък стоп и реално погледнато е нужно да има корекция в нисходяща посока, поне до 63.50, където да се позиционираме лонг. Разбира се, това не е препоръка за трейд, това е изключително рисково начинание, но е добре като идея. Сега ще разгледам финансовите показатели на компанията. Имаме печалба. Това, което се наблюдава при EPS, че то остава стабилен през 2020-2021 и чак през 2022 очакваме едно по-значително покачване на приходите. А това, което мога да кажа от гледна точка на опит е, че подобни събития при такива компании успяват да подобрят реалните данни спрямо очакванията по време на финансовите отчети, а това се отразява положително при следващия релиз по отношение на приходите, които е генерирала компанията през конкретното тримесечие. Сега ще погледна две банките какво казват и дали се интересуват от тази компания. Не е особено голям интерес, но пък potential return е в размер на 25%, като добавим и дивидендната доходност на компанията. Може да се реализират близо около 30% от текущите нива, но това не е препоръка за трейд. Даже бих казал, че е доста рисковано начинание. Това е моето мнение. Това е позицията на клиента. Смятам, че възнамерява да влезе лонг предвид фундамента в Германия. Защото ти какво би направил с тази компания от трейдърска гледна точка, нали? Всеки ден си говорим едно и също. Да. Те сте от ролята в INST анализатора. Кажи, ти би ли направил нещо с тази компания? И ако да, какво? Ако не. Аз лично от моя гледна точка бих изчакал малко да коригира и тогава бих влязал лонг с чиста идея да изтъргувам временното покачване на приходите и очакваните нови поръчки за компанията, но не бих сложил повече от 2% от целия си капитал там. Ме добре, но тя е в средата, нищо. Защо смяташ, че ще отиде лонг тази компания? Нито фундамента е добър, нито банковите позиции, нито банките се интересуват от нея, нито има тренд. Защо смяташ, че ще отиде нагоре? Както казва господин Боков, в момента лошото време и това, че компанията се занимава в инфраструктура в Германия, ще трябва да се възстановяват много инфраструктурни обекти, което ще доведе до повишаване на новите поръчки, оттам и на преките. Чист фундамент, добре. Да, добре. Това е. Добре. Ти би ли направил нещо на тази компания, да или не? Бих я купил, но с много малък процент в моя портфел. Добре, окей, разбрах. Добре. Да, още един интересен въпрос от господин Боков. САЩ си имат фанк, който е двигател на тяхната икономика. Може ли Китай да убие кокошката с златните яйца и техният бат? А какво е вашето мнение за китайските Big Tech, въпреки тежкия фундамент, не оставя ли все още стойност на компаниите? Много интересен въпрос. Като цяло, в абревиатурата FANG, предполагам, знаете, но все пак за тези, които не знаят, влизат Facebook, Amazon, Apple, Netflix и Alphabet, т.е. Google.
А в БАТ, реално това са Байду, Alibaba и Tencent. Реално големите технологични гиганти на щатите, спрямо на големите технологични гиганти на Китай, съвнението. А въпреки, че наистина китайските технологични компании продължават да се развиват доста добре и излезнаха от това да бъдат купировачи, най-общо казано, т.е. да купират американските си колеги и започнаха да се движат в своя посок и да създават иновативни различни пътища на развитие. Все още, в крайна сметка, ако погледнем чисто практически, примерно WeChat на Tencent има над 70% пазарен дял в Китай, но не е в останалата част на света и то в останалата част на света е по-известен основно сред китайските емигранти, докато, например, Facebook е лидер в почти всички държави, може би само в 10 държави в света не е номер едно с WhatsApp или с Facebook Messenger. А най-малкото, като цяло Китай се развива добре от към хардуерната гледна точка, например Huawei, Xiaomi, Xiaomi са доста добре разпространени брандове, но от към софтуер китайците не изоставят много от американците и имат още какво да развиват и да наваксват от към изкуствен интелект и всичко в тази посока. Така че за момента аз не смятам, че китайските гиганти могат да преборят и да се наложат на американските, особено в момента виждаме, че и преди малко взлехме и Байду и Alibaba. Нисходяща тенденция на цените им показва, може би, все още някакви отзвуци от политиката на Тръмп за изолация на Китай, за война с Китай, все още продължават да тежат на тези компании, докато в същото време и всичките от фанк-веригата продължават да се покачат и да се развиват много добре. Така че още е твърде рано, може би напред в бъдещето азиатските компании наистина ще успеят технологично да задминат по някакъв начин американските, но за сега все още на този етап аз не мисля, че това е възможно. Така, продължаваме с следващ въпрос. Следващия въпрос от YouTube на господин Филип Радев. Как виждате Virgin Galactic в перспектива след година, примерно, по-близо до 20 или по-близо до 40 долара? Благодаря ви, господин Радев, за въпроса. Както ни обичаме да се шегуваме в офиса, чакай само да си извадя вълшебната топка кристална. И сега ще ви кажа. Точно не мога да ви кажа точно според мен дали ще е горе, дали ще е долу. Това е винаги 50-50. Много зависи от самата компания. Ние коментираме, мисля, че всяка седмица, че докато фирмата не започне да прави пари, няма как да очакваме да се задържи. Казвам ключово да се задържи на високи нива, защото то е много лесно да се, както в предните случаи, по този начин от хайп да я пъмпнат, след което да я дъмпнат. Нали, за да има sustainable движение над 50, над 60 долара, вече трябва да има и причина за тях. В случая, за да има такава причина, фирмата трябва да бъде profitable. Нали, свалям шапка на CEO-то на компанията Ричард Брансън, първия милиардер, който почти достигна до космоса. Това е голямо постижение за него и за човечеството. Space туризма е нещо уникално. Също обаче е важно и определението почти. Почти казах. Не казах стигна в космоса, казах почти стигна в космоса. То се вижда от цената на графиката. Ами да. Лежите, че ще стигне до космоса и след това, в крайна сметка, това се възпее като по-скоро неуспешен опит. Ами... Те се едно бяха взимали асансьора и се върнаха обратно. Горе, долу това стана. Една малко безтегловно с 2 минути, айде слязоха надолу. Да. Те носиха в орбита, известно време нищо не направиха. Но... Терски забави, които от гледна точка на бъдещето и на въпроса. Въпросът е правилен, защото те поставят началото на... Може би поставят началото на много сериозен бъдещ бизнес. Ами то наистина... Въпросът май е от тази гледна точка. Да. Да, аз точно това исках да кажа, че е много впечатляващо и аз наистина съм много горд с това, че имам възможност да живея в ерата, в която вече може да се каже Space туризъм.
и да не е някаква напълна измишлотина. Това ще е просто невероятно постижение за този, който първи достигне до него. Дали ще е Елон Мъск, дали ще е Джеф Безос, дали ще е Ричард Брансън. Честно да ви кажа... Върни се на въпроса. Да, да се върна на въпроса. Не мисля, че Брансън ще е този, който ще го направи първи. Така че акциите на Virgin... Ами не вярвам, че... 5 години на 71 години за това? Не, просто мисля, че Джеф Безос ще го изпреваря. Просто няма, не мисля, че има шанс. С толкова много неуспешни полети, тази акция, вижте какво се случи просто с нея. Не мисля, просто е много, как да ви кажа, господин Радев, дали ще е на 20, дали ще е на 40 долара. Истината... Това е да, в коя част ще отиде цената след една година, дали около 20 или около 40 долара, най-вероятно ще достигне и двете цени. В рамките една година на пет, той ще бъде в чопито и по всяка вероятност ще има нов опит за достигане на линията на Карман, границата на космоса и може би ще успеят следващия път да я достигнат. Ами, отново ще стрелят цените до 40, ако не успеят. Дайте по-конкретно, младежи, дайте по-конкретно. Да, за по-голяма конкретика наистина, ето това е графиката, която за мен единствено има значение. Не е тинкъм на фирмата. Аз повече не знам какво мога да кажа. Как може да говорим за бъдещето на компания, която с всяка година все повече и повече задължнява. Тя просто не е profitable. Тук разликата между тримата Мъск, Безос и Брансън е, че Брансън изобщо няма намерение, нито планове, нито каквото и да е, за да изкара хора наистина в космоса. Било той в ниската орбита. Истината е, че само Мъск може да го направи. Има технологията към момента, вече го е правил, изкарвал е хора в космоса, така че очакваме да видим неговия вход в сектора туризъм. Може така да се изразим. Всяка седмица обсъждаме Virgin, всеки път нението ни е едно и също и без значение дали цената в предния ден е скочила с 300% или не, тя рано или късно винаги пада там, където е в момента. Просто, а точно в тази ситуация тя се намира в средата на нищото и няма никакъв смисъл да я коментираме изобщо. Но да, за обобщение, господин Радев, точно по вашия въпрос, както каза господин Топов, до една година най-вероятно цената ще е достигнала до 40, но ще е стигнала и до 20. Това е. Може да продължаваме към следващия въпрос. Следващият въпрос. Господин Радослав Райчев от Фейсбук, докъде ще падне евро-долар според вас? Нека да заредим графиката на евро-долар. Зависи за какъв период е въпроса, че, честно казано, мисля, че за момента има потенциал поне за минимална корекция, въпреки че днеска има 5 и може да настъпят някакви по-значими движения. Лично аз смятам, както коментехме и предната седмица, аз тук се затворих късти позиции около тези нива, около 17-60, тъй като стана много рискова нисходяща тенденция, тъй като около 17 е много силна подкрепа. Виждаме в момента опит за корекция. Да, възможно е нисходящо движение да продължи, но аз бих влезнал отново къса позиция, ако цената коригира отново в възходяща посока, тъй като имаме излизане от възходящо движение, имаме зафонащо се нисходящо движение. Ако минем на уикли графика, ще виждаме, че потенциала за понижение на евро-долар, а на уикли, само да свия малко, за да се види голямата картина, ето го големият рендж, в който се търгува двойката за последните 5-6 години. Между 1.26 и 1.05-1.06 в долната зона. Медианната стойност средата на рейнджа е тук около 1.15. Виждаме, че доста пъти е била интересите на тест на движението. В момента също, ако нисходящо движение продължи, е възможно да бъде достигната тази цена около 1.15. И аз смятам, че тя по-скоро би била достигната през следващите месеци, но първо е възможно една корекция,
проекция в възходяща посока. После един обемен анализ. За момента на уикли графика нямаме още индикации за, за такава корекция, освен силната подкрепа, която е около 1.17. Знаем, не винаги цената достига точно до подкрепата, някой път завърта малко пари, това някой път има бот и след това завъртане. В момента се намира точно в началото на зоната на подкрепа между 1.1750 и 1.1790, като зоната е екстендната до 1.1695. Ето цялата тази зона е зона на подкрепа на уикли, която съвпада и с дейли хоризонталите. От тук едно движение възходящо, корективно, до нивата около 1.1965 би открил възможност за откриване на нова къса позиция с вече достатъчно коригирала цена, ако изобщо имаме такава корекция. Иначе за по-средносочен период смятам, че нивата от 1.15 са напълно достижими. Нека да видим и прогнозите, които са усреднените на всички банки. Виждаме, че усреднената прогноза за следващите 3 месечия показва след понижение наистина възможно за една такава корективна, едно такова корективно движение до около 1.19, което в крайна сметка може отново да тласне цените в възходяща посока съвсем скоро, поне на ръчка. Чисто колективно. А от гледна точка на текущия консенсус на банките, отново виждаме 1.19, което е в момента усреднената цена, която се очаква поне през следващите седмици. Иначе за един месец напред, TNG 1.16 и 1.20 с 72% пробабилити да цената остане вътре в този по-широк рейндж. В момента разпределението на дистрибуцията показва изместване на усреднените стойности и най-голяма възможност за достигане до 1.18, 10, 11. Така че чисто от банковите прогнози, по-скоро това подкрепя, че е възможно една корекция при евро-долар да настъпи през следващите дни и седмици по-скоро. Като това може да е подкрепено и днес от решението на ФЕД, ако те останат по-пасивни. Аз лично не смятам, че този месец или следващият те ще направят някакъв по-сериозен ход, поне на този етап, тъй като сега се очакват и новите данни, които да излезнат в началото на следващия месец. Очаква се да се види развитието с делта варианта на вируса и може да се наложи да се екстендне програмата на ФЕД за по-дълъг период и това пряко ще рефлектира върху отслабване на щатския долар, тъй като за момента има очакване септември да се обяви едно леко затягане на паричната политика. Ако погледнем очакванията за лихвите, виждаме, че за в момента, въпреки покачването за 2023 година, на този етап не се очаква някаква по-сериозна промяна на ликвите. Евентуално, виждате, чак към края на 2022 година започва да се акумулират по-високи очаквания за начало на изменение на ликвите, като те са изместени за 2023 година, което е рефлектира от последния дот-плот, който ФЕД публикуваха и изместването на това, че е възможно все пак да има две повишения на лихвите през 2023 година. Това е усреднената оценка на всички членове, които имат право да гласуват в момента на ФЕД. Дългосрочно долара по-скоро ще поскъпва, но чисто в момента фундаментално е възможно първо да има корекция в възходяща посока, която е добра. На мен всъщност ми се искаше да направим и един бърз обемен анализ, тъй като нивата са доста интересни с подкрепата. По-набързичко, че много време нали отделихме. Да, да. Най-основното само ще погледнем на фьючерсния пазар.
Аз спота в момента беше колко? 1.18.4, колкото помня. Да видим. Вижте обаче какъв интерес има и какво движение. Малко да приближим. Да не се разсейваме. Така, това, което виждам покрай фьючерсния пазар, че има по-голям интерес всъщност цената да се покачи от текущите нива, тъй като има силен резистан зона на 1.18.50. А следващия сапорт, който и господин Кълпов ви каза, беше на 1.19.65, което е точно този сингъл принт в тази зона, малко по-нагоре всъщност. При пробив на тези сингъл принтове тук, към които най-вероятно ще бъде претеглена цената, всичко това го казвам с идеята, че напълно се абстрахираме от решението на ФЕД и това, което те говорят за бъдещето на монетарната политика. Това е чист трейдинг на фьючерсен пазар, в който, нали, разбира се, влизат очакванията, които могат да се видят чрез отворения интерес към валутната двойка, но в случая просто виждам силния резистанс на 1.18.50, където е спота в момента, и от тук има два варианта. Първи вариант — да бъдат обрани сел ордерите от купувачите, цената да продължи нагоре. Втори вариант — сел ордерите да успеят да акумулират обема на дългите и да имаме понижение на цената, като цената най-вероятно ще падне до 1.17.70. Имаме сингъл принт около 1.17.30. Виждаме вече последната точка на този блок на 1.17.30, точно където се намира този сингъл принт, след което вече е сапорта, който господин Кълков каза, този lower силен сапорт на 1.16.95, мисля, че беше дефиниран. Така че цената в момента е по-скоро до нива, от които би обърнала, въпреки че на обикновения традиционен технически анализ се вижда сякаш нива на подкрепа. Така че аз тук бих изчакал лично моето трейдърско мнение и моето действие в случая да не правя нищо, докато не видя какъв ще е фундамента след FED, какъв ще е сентимента на трейдерите тогава. Вече след това, евентуално. Следващия въпрос, даже в YouTube, който виждам от господин Пол Михайлов, е за инсайдър. Дали могат да чуят нашето мнение и по-точно господин Барчев за FED и за ЕЦБ. Доста интересна тема, която ние често обсъждаме в нашия офис, е пряко свързана с евро-долара. Хайде да не ми изземваш функцията. Не, аз просто за да завърша за евро-долара, за пет. Ами не, не завършваш за евро-долар. Без да е никаква препоръка, аз смятам, че диагоналната подкрепа на евро-долар на утре ще издържи. Без да е никаква подкрепа. Разбрахте ме, какво искам да кажа. Следващия въпрос. Следващия въпрос. Продължаваме с въпрос от YouTube. Така, докс, наблюдавам нещо интересно. TRMR. Само волюм да се появили ще е чудесно. Става въпрос за компанията докс и за TRMR. Въпросът е от господин Караджов. Така. Ето това е компанията, която наблюдава господин Караджов в момента за вход. Тук виждаме, че IPO-то, което е било в началото на по-скоро 17-18 юни, а цената продължава в възходяща посока да се движи, въпреки малката информация, която виждаме на графиката. В момента има опит за формиране на нов връх след предходния. Тук нямаме по-ниско дъно от предходното, което чисто технически показва един положителен сентимент. Нека да видим какво смятат банковите анализатори за тази компания. Почти никой не следи все още на пазар, тъй като е твърде много. Това е идеята за трейд тук? Идеята е да се за дълга позиция, като коментар е само волюм да се прави. За дълга позиция. Адски е високо. И допълнението е, че няма достатъчен обем все още от господин Караджов, за да се търгува. Иначе, чисто фундаментално, да видим какви са очакванията. Няма дори формиране все още очаквания, т.е. не можем и фундаментално да анализираме компанията. Много е нова още, за да се формират някакви очаквания. Следващият въпрос. Така.
Alibaba вече го изкоментирахме. Средносрочна прогноза за Nvidia, имам дълга позиция от преди сплита, на сегашните нива би било около 134.17. Въпросът е на господин Атанас Минчев от Facebook. Дългата позиция е от 134.17. Сега ще сложа на графиката да се вижда нивото на вход. Ето от приблизително тези нива. Много добър вход, господин Минчев. За момента виждаме една корективна фаза, но с целият този чип шортич, който е в последно време, аз лично не смятам, че Nvidia има някакъв потенциал за много дълбока корекция. По-скоро временно цената коригира. Виждаме тук с спиране на първата основна подкрепа. За момента имаме по-ниско дъно, но все още нямаме от последно формираният възходящ канал, така че чисто технически компанията изглежда много добре. Обемите тук през продажбите нормално са преминали над средните, но след това нещата се нормализират и с по-ниски обеми има успокоение сред трейдерите и отново покачване на цената. А в момента следим дали ще има отблъскване от основната тренд линия и продължаване по посока на възходящият тренд, което най-вероятно това ще бъде сценария, който ще наблюдаваме през следващите дни. Що се отнася до банковите трейдери, тук нещата стоят последният начин. 52% са лонг, въпреки че в момента цената се намира близо до 12-месечния прайс таргет от 191, но в момента цената е 190.70. Т.е. За момента оценката на анализаторите показва, че компанията е правилно оценена от пазара, но въпреки това виждаме и доста смели прогнози от порядъка на $229 и $250 за акция. Дори Опенхаймен смятат, че цената, която трябва да бъде, е $235. Има сериозен ръст за покачване, има сериозен потенциал. Най-вероятно и другите банкови трейдери скоро ще се апдейтнат прогнозите. Виждаме, че бялата линия, показваща 12-месечната цена, продължава да се покачва много добре в възходяща посока и тенденцията са ясни. Всички оценяват, че недостига на чипове би облагодетелство и Nvidia. Предполагам, тези, които са си поръчвали на компютри по една или друга причина в последно време, знаят за огромните срокове на доставка, които в момента са завладели света и недостига на, не само на видеокарти, но и всякаква компютърна техника, така че това е положително за тези производители. Говоря за дългосрочен план. Виждаме текущо P 78.57, високо, но може да, но не достатъчно високо. Виждали сме много по-високи стойности, така че това не е ограничение за ръста пред компанията, като очакваното P за началото на следващата година е 48.12, вече доста по-балансирано. Очакванията за печалбите са доста добър наклон на покачването. Висок ръст 2021-2022, което перспективно да изтеля и печалбите на акциите с същия този наклон в възходяща посока. И респективно това със сигурност би привлякло още инвеститори, които да купуват и на по-високата цена, с надежда да излязат по-висока печалба. Възвръщаемостта на еквитито и на активите виждаме доста високи стойности, 19,733%, има чудесни финансови показатели. Nvidia продължава да се развива перфектно и технически, и фундаментално, така че имате позиция от едни наистина много добри нива, 134. Нищо притеснително аз не виждам тук, което мен като трейдер да ме накара да затворя позиция в Nvidia. Да продължаваме напред. Въпрос отново в YouTube от господин Димитър Стоян. Здравейте, Варче Финанс. Вчера имах въпрос в клуба за Асана. Имах шорт позиция от 74, която преди малко затворих. Въпросът ми е къде е таргета в цената за даунтренд според вас? Благодаря. Нека да разгледаме тази компания.
Така, по принцип, при такива възходящи импулси ние избягваме да шортваме акции и като цяло всякакъв тип активи, тъй като импулсът е ясен, той е нагоре и не се знае докъде ще продължи. В случая, както обичам да казвам, вие тук сте извадили късмет, че цената е тръгнала надолу. Чисто по отношение на техниката е много вероятно понижението да се ограничи до ето този хоризонтал. Разбира се, това не е препоръка. Ако аз имах шорт от върха, бих го затворил точно на тези нива. Така. Защо? Не разбрах защо би го затворил точно тук. Ами ето този хоризонтал пък и като цяло ние тук не шортваме възходящ тренд, какъвто е наблюдаме в момента. Дари, ама ти казва, че ако имаш дълга позиция, ще затвориш тук. Ако имам шорт позиция. Ами ти не можеш да имаш шорт пред дълга в тренд. Да. Чисто технически няма. Казва ли го това нещо? Да. А защото би могло да доведе до объркване. Не може да имаш къс. Ние не контрим никога. Да. За това започнах. По отношение на. По отношение на финансите, сега ще разгледам тази компания. Тя е изключително нова. Към момента липсва печалба, което предполага, че можем да влезем или в нисходящо движение, или в флат такова. Виждаме, че earnings per share е под нулата, т.е. компанията, въпреки че има ревеню тук в лявата част на графиките, тя няма печалба, която да регистрира и оттам съответно разчитаме на това през годините напред приходите на компанията да продължават да растат. Това, което прави впечатление тук е, че през 2022 се очаква приходите да бъдат доста по-добри от предходните години, но въпреки това EPS-а да остане на негативна територия. Това означава, че в най-добрия случай акциите ще... Компания, не ли разисквахме сутринта в клуба? Точно така, да. За тази компания не казахме ли, че няма никакъв интерес? Сега ще погледнем по отношение на интереса. Да, понеже господинът казва, че сме подминали, доколкото разбирам, пък ние в клуба не подминаваме нищо. Това беше, коментирахме сутринта в Върчев трейдинг клуб, нали така? Да. Добре. Така, това, което се наблюдава е не толкова голям интерес от страна на големите инвеститори. Тук виждаме JP Morgan, Oppenheimer Salon, Jeffrey също. Салон, но в обобщение potential return през следващите 12 месеца съвпада с моите виждания и е отрицателен минус 13%, което е минус 13% в следващите 12 месеца, което предполага, че по-скоро цената би влязла в sideway движение в най-добрия случай. Това е като коментар за тази компания. Смятам, че лонга е малко вероятен по някакъв момент. Продължаваме напред. Следващия въпрос е за да гледам Intel лонг от тези нива. Ето това е графиката на Intel, въпреки вчерашният много силен възходящ бар, той все пак се остана inside bar, което не е добър показател, тъй като днес имаме опит за пробив от долната страна, което може да подсказва, че може да имаме още един нисходящ импулс. Така че аз за момента по-скоро бих изчакал да се формира някакво дъно и някакъв пресекшен сигнал, който да даде потенциален вход, отколкото в момента, тъй като в момента за мен ми изглежда твърде рисково, точно поради този price action, цената е под основната подкрепа, вече съпротива и пробив на inside bar от долната страна.
виждаме е, че въпреки така повече, по-голям от средният обем, с който се е формирал този inside bar, днеска цената отново отваря в нисходяща посока и настроенията остават негативни. Като цяло Intel чисто фундаментално стои много добре на пазара и в по-средносрочен план вероятно ще има нов възходящ импулс, ново покачване, но за момента корекцията не изглежда приключила на този етап. Възможно е да има още веднъж тест на нивата тук около $52 и евентуално обиране на лимитирани ордери под тях. Така че по-скоро аз бих изчакал тук да видим дали ще има формиране на... Може да погледнем, че винаги след гап Intel има поне на седмица шортове. След незапълнен гап. Погледнете. Дай графиката, не мен. Да, ето е графиката. Да. Тук е очертана... Дай малко по-дълъг период назад. Да, сега ще свия. Ето и тук е същата тенденция. Отново. Още. След незапълнен гап, като по учебник, имаме поне една седмица къса. Така че тази компания за мен е много добра за buy and dip, само че не в момента, тъй като според мен свързано и с настоящото късо движение на индексите и предстоят още 3-4, поне 3-4 дена надолу, така че може да се вземе по-добра цена. Така, нека да видим и банк recommendation. 43% long, 22% short, 34% са на on hold, за да изчакват по-добра цена. Това, което каза господин Варчев, виждаме, че 12 месечна таргет е 63,71, което е почти 21% от текущата цена. Има добър потенциал за възвръщаемост. Просто може да се влезе на по-оптимална и по-добра цена. Иначе от финансова гледна точка, очакванията, които са се формирали към момента за тази и за следващата година, е по-слаба 2021, вече по-възстановяване 2022, дори минимално, което в крайна сметка се отразява негативно наклона на печалбата на акциите, по-слаба печалба през тази и през следващата година. А това може би до някъде свързано и с факта, че Intel развалиха сътрудничеството с Apple поради факта, че Apple започнаха да произвеждат сами своите чипове за своите устройства, което е загуба на един немалък пазарен дял. Но въпреки това и тук смятам, че недостига на чипове в крайна сметка няма да го кажа чак толкова да влуши толкова финансовото положение на компанията, но все пак виждаме негативната тенденция. От друга страна, Intel изостават малко поне технологично от AMD в своите чипове, които пък от друга страна са и по-скъпи от тези на AMD. Така че чисто финансово за момента Intel не е това, което беше от предните години и по-скоро има леко разклащане в компанията и оттам това широко чопи. Но в дългосрочен план цените в момента са достатъчно евтини, за да бъдат добавени към портфолиото. Просто може да се изчака една по-добра цена. Виждаме, че все пак възвръщаемостта на активите и на основния капитал са с едни доста добри показатели. Респективно 12% и 22%. Имаме компания, която работи и реализира хубава печалба, въпреки че очакванията са тя да бъде малко по-малка през следващата година. Дивидендната доходност 2,6%, което е един допълнителен плюс при откриването на дълга позиция в тази компания. Следващият въпрос е за S&P 500, ако не е коментиран, да го погледнем по дълга позиция от 4150. Георги Костадинов ми задава този въпрос. S&P чисто технически
контент като по учебник продължава в възходяща посока. Общо взето няма как да се движи само в една посока. Виждате, формират се от време на време корекции, които са чисто здравословни, положителни за откриване на нови позиции. Мисля, че имахме един въпрос малко по-нагоре, който е свързан с темата, само да го намеря. Много акции в момента се изсипват. Какво е вашето мнение? Наблюдавате ли голд акции, независимо от пазара? Да, точно когато има такива по-хубави корекции от порядъка на 3-4-5% на индексите и на пазара като цяло, е доста добър момент да търсим нови акции, нови позиции, особено пък growth акции също. Така че в момента тази корекция, дори колкото и да е минимална, може отново да ни даде предпоставка за намирането и позиционирането в нови дълги позиции. В момента основният индекс S&P се тества основната хоризонтална подкрепа тук при 4387. За сега няма нищо притеснително, нито фундаментално. Ще видим и до вечера на Фетца дали ще има някаква промяна в риториката. Аз също не очаквам нещо драстично. Тоест, пред индексите, поне на този етап, няма нещо, което да... Но това път точно по-скоро на мен причина за тише пред буря. Дори за корекция не можем да го наречем това движение. Движение имаме Fed, да не забравяме, днес има и отчети, Apple, Alphabet, Microsoft. Са само три от компаниите, които ще докладват своите приходи днес, after the bell. Миналата седмица имаше Snap, Twitter, Tesla, които разбиха на прах очакванията на анализаторите. Нямам причина да смятаме, че и днес ще е нещо различно. И с добри резултати от тези големи компании, от тези блудчипове и малко по-окоръжаващи думи от Джером Пауъл от вечера, мисля, че бих стересно, ще могат да запишат нов all-time high. Това е, нали, разбира се, ако тези две неща се случат. Вече много опира до решението на Fed, техният dot plot и бъдещето на монетарната политика, какво очаква да се случва с инфлацията и така, доста комплексен е топика. Но само от чист технически анализ за момента това е абсолютно нищо. Просто липса на покупки преди голямо събитие. Това е. Но дори да има корекция, това е едно, ще бъде едно много добро място, откъде е добра позиция, особено тества основната тенд линия тук в зоната около 4267. Ами, разбира се, корекцията е нещо изключително хубаво. В момента това, което като фундамент, нали, мога да добавя, е, че почти всички икономически показатели и най-важните такива са изключително добре. Няма причина, поради която да се понижава S&P. Може да видим като срочни понижения, които и аз също бих използвал за добавка към дългите. Към момента няма нищо притеснително и производството, и сервисът сектора. Всичко си е на доста добри нива, темповите на развитие са изключително добри, така че към момента няма нищо притеснително на хоризонта. Да, и прави впечатление, че когато индексите тръгнат надолу и съответно акциите, заваляват въпросите от рода на... Няма да цитирам, за да не се засегне някой. Какво се случва сега? Ами, няма нищо по-хубаво от временно падаш пазар. И колкото повече падне, толкова по-добре. По принцип, хората, които са в дълги позиции, ние също сме в дълги позиции тук. Тези, които са в дълги позиции, започват да се притесняват напротив. Точно обратното е. Трябва да се радват, че биха могли да получат по-добра цена, истински добра цена, за да добавят към позициите си или ако няма да отворят те първа сега в момента. Ако няма корекции, ако пазара е само нагоре, хипотетично, тогава къде ще влезем? Buy and hold, като в криптовалутите. Не. Това не е трейдинг мисъл. Вие сте. Искам да кажа, че корекцията е нещо много добро. Наистина е нещо много добро. Следващият въпрос е от господин Драган Благоев. Мнението ми за емисиите и за шугър от кой рязко на север. Нека по-започнем с шугър. Ето е графиката на цената на захарта. Виждаме отново
нов хай, който е формиран тук след пробива на предходния. И цената продължава в възходяща посока, един прекрасен тренд, който продължава да се развива. За съжаление обаче в момента цената е много високо, за да се открият нови дълги позиции. В момента е бил тук при корекцията около 16.90-17, а за момента по-скоро следим за следващата такава корекция, за да открием нова позиция, тъй като цената продължава да се задържа на all-time high си. А пък на таван ние не влизаме. Що се отнася до фундаменталната гледна точка, тук засилването на долара не оказва силно влияние, което показва силните нагласи за покупки на захар и за ръст в цената. Имаше едни брожения, които бяха за така преминаване към по-биологични, как се казваше това, за диетичните хранения и за напитки без захар и нали, избягването на захар, но общо взето то не трябва много дълго и в момента захарата продължава да се потребява с високи стойности. Нека да обърнем внимание какво се случва и на фьючерсния пазар. Експозициите на non-commercial-ите за момента обаче се понижават, което е индикацията, че те затварят по-скоро на това покачване на цените си дългите позиции. Но то е чисто спекулативно, докато от друга страна на комършилите имат едно плавно покачване на експозицията, което показва, че захарта продължава да се търси и да се потребява от производители и всякакъв тип потребители. И най-вероятно тенденцията ще продължи да се покачва в възходяща посока. Честно казано, последно не си спомням, имаше нещо фундаментално за захара, растиха. От гледна точка на реколтата беше не особено добра тази година, което допълнително подкрепя ръста на цената на захарата, така че тук нещата са си технически и фундаментално в възходяща посока. Единствено, една отново добра корекция към долната граница на възходящото движение би дала възможност за ново откриване на нови дълги позиции, някъде тук в долната около 17.70, евентуално ако има такава корекция. Що се отнася до въпроса за емисиите, така, тук при въглеродните емисии в момента аз лично смятам, че цената по-скоро ще продължи да се движи в рейндж и чопито някъде в зоната около 57-50, е много вероятно да се запази рейнджовото движение. Тук също сега с отново възобновяването на зеления поглед към енергията също може да допринесе и това, че проекта на Бил Гейтс за така безопасно ядрено гориво и по-малко замърсяване и може също да окаже факт върху цената на въглеродните емисии, но като цяло за момента по-скоро изглежда, че потенциала за момента е сайдове да продължи още известно време. Нека да видим и тук и как се развиват. Всъщност тук нямаме данни за код репорта. Нека да видим тоталните експозиции на инвестиционните фондове. Бележат понижение на експозицията, което показва, че те също очакват да няма сериозно покачване в цената и ръста вече да я изконсумирам. И от там дори може да последва и една по-сериозна корекция. Това става въпрос за инвестиционните фондове. Нека да видим и за другите финансови институции. Първо ще разгледаме комършалите, които при тях експозицията след пика от предния месец, в момента отново се връща на
средното си ниво, а инвестиционните фирми, тук отново имаме отчитане на понижение на експозиция, общо на всички видове фирми и те да понижават експозициите си, цената остава в чопит, но това е един сигнал, че може да имаме дори една по-дълбока корекция в цените на въглеродните емисии. Така, нека да преминем към следващия въпрос. Господин Васев пита за среброто. Нека да разгледаме и среброто. Ето това е графиката на цената на ценния метал. Тук виждаме, че след опита за тест на върха, цената не можа да достигне до там и в момента логично имаме много нисходящо движение при цената на среброто. То до някъде следва и златото, но по-скоро се движи известна доза самостоятелно. Ето го големият тренч, в който продължава да се търгува вече близо една година среброто. За сега по-скоро цената ще се отправи към долната граница на ренджа и нивата около 23-74 в тази зона е напълно вероятно да достигне цената на среброто през следващите седмици, тъй като дори вътре в момента се формира един нисходящ шорт-търм канал, краткосрочен и при продължението на който виждаме тук след формирането на Fog Formation, отново имаме пробив в нисходящата посока. Зоната, която ще наблюдаваме с интерес е 23.81-23.50. А иначе тук в момента се намираме по средата на нищо и честно казано нито можем да вземем дълга, нито къса позиция. Докато не достигне до едни по-добри нива за откриване на евентуално дълга позиция, зависимост от това как ще се развие пресечен сигнал тук в зоната. Господин Райчев допълва, че очаква събота да стигне до $20. $20 е доста оптимистично. Смятам, че чакам там няма да достигне, но напълно е възможно да стигне до 23.50. Нека да видим другите въпроси. В момента гадае, тя пък ние не гадае. Докъдето стигне до там. Никой не може да каже докъде ще стигне. 20-25. Въпросът е, че в момента е много рисковано за Bayern Dip. От една страна, от друга страна имаме широко чоп, от трета страна имаме почти имаме лек къс тренд. Нямаме абсолютно никакъв price action за обръщане на пазара. Може ли да нареш пак среброто да го видя все пак? Ето увеличих малко графика. Добре. 20. Малко по 24 би могло да бъде добро ниво за бай, но само ако има някакъв сигнал при тези нива. Не можем да кажем, видите ли, ще стигне до 23.80, ще стигне до 23.80 и тогава ще купим. Не можем да гадаем по този начин, казвам го, намесвам се, защото това е грешен трейдерски начин на мислене. Когато стигне до това ниво, ние ще станем внимателни, ще станем осторожни за евентуален ревърс и ако той се случи, ако имаме price action, ако този хоризонтал издържи, ако имаме на обемна графика потвърждение и още 13 други фактора, тогава можем да кажем, тогава ще влезем дълги. Но много грешно мислене е да се каже, че от сега, видите ли, ние на около 24 ще влезем. Ами ако предния ден, точно преди да стигне от нивата 24, се случи нещо и пазара като бързия влак премине през нивото 23, 5 за 24, какво правим? Ние упорито влизаме дълги, така ли? Не. Включих се само за да кажа, че не се разсъждава така. Когато дойде момента, се чакат други определени неща, за да се влезе в позиция. Вие сте. Да,
Ами ако имате последни въпроси, очакваме да ги зададете. Ами ако няма, това беше. Димитре? Няма други въпроси. Добре, само да не си мълчим. Благодарим за въпросите и лека от мен. Лека вечер от нас. Абонирайте се за нашия YouTube канал, като натиснете камбанката, за да може да получавате лайв евенти по всяко време да сте информирани. Facebook канала ни, subscribe на Варче Финанс, Twitter Варче Финанс, Instagram. Абонирайте се и ще получавате известия своевременно за всичко, което в социалните мрежи и за всички активности, които предприемаме. Варчев трейдинг клуб, може да се регистрирате на нашия сайт varchev.com и да получите при отваряне на реална сметка 2 месеца безплатно членство. Лека вечер и до следващия вторник.